консерви, ама на. Можеше да няма егоисти, ама на. Можеше нещо да ме прочисти, ама на. За грешките пробвам да си простя, ама на. Всичко това можеше да ви го спестя, ама на, ама на. Казват ми напред да гледам и да не се предавам, но диоптъра расте, а вечно цайсите забравям. Затова присвити са очите, изкърчено е челото. Градът ми тъпея, забрай кво тъпоти е селото. Дялкаше си пръчки, сега дялкаш си от белото. Пазеха те от слънцето, сега пазете на делото. Канят ме на пости, на гости и в кръчми, а аз се чудя как да избегна спомените мъчни. Стига си говорил, сипай вече, че ми писна. Заложил съм си всичко, ама накрая ще увисна. Джини сок отлични, движим на високо вишни, с рими пишни, разбираме се с мимики скришни. За чужди и ближни сме в среди престижни, а реално газим в блатата неподвижни. Сред много риби хищни и всякакви екземпляри, прахосници, доносници, курви и курвари. Мнението ми за вас, мили въздухари, е, че само на играчките си ще сте главатари. Който свари, превари, бутат се млади и стари, кютат едвам, ки се огледат мишкари. Можеше да имам кариера, ама на. Да развивам някой бизнес сфера, ама на. Можеше да бъда вече женен, ама на. Можеше и да не си изнежен, ама на. Молиш се да няма селяния, ама на. Искаш да изкарам и да свия, ама на. Казваш си с римите ще ги убия, ама на. Ама на, ама на. Широко съм скроен, не мога да си намеря гащи. Искам да е строен, докато минават нашите. Още нищо не видяла, чувствам се накрая. Аз съм като днешните деца, не си играя. Урока в края на срока, така се получава. Искат, не искат, започват да ме научават. Живота как се справяш с проблемите. Оставям леблебията и обирам бадемите. Към чуждите култури аз любов не питая. Докато обясняваш кой е, как отивам да пикая. Нито музикант, нито поет в класическия смисъл. Сигурно затова фактически съм кисел. Той е дето вика, знаеш ли кой съм, аз е никой. С идеята, че